Здравейте, в този клип ще ви покажем настройки за регистриране на човешки лица и автомобили. За целта използваме UHD рекордер на TRX. UHD серията 5 и 8 мегапикселови рекордери позволяват Human in Face Detection, съответно да бъдат търсени записи по човешко лице и автомобил локално, когато устройството е включено към монитор. Настройките за запис са направени при аларма и детекция. В подменю аларма избираме Face Detection. Всички канали по подразбиране са деактивирани. Избираме бутон Enable за активиране на канала. Избираме период, в който да е валидна настройката всички дни от седмицата от 0 до 24 часа. Тази настройка се прави за всички канали по-отделно. Запаметяваме с бутона Save. Същото нещо правим и за откриване на автомобили. Избираме какъв период да бъде активна тази настройка и кой канал да бъде записван, съответно за всеки канал по-отделно. Запаметяваме след конфигурацията с бутон Save.